Слава да бъде на името Ти, Спасителю, благодарим Ти за Твоята жертва, благодарим Ти за Твоите обещания, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти си тук между нас. Ние Те молиме да ни прости всичко, което сме съгрешили, с думи, мисли, дела, поведение. Помилвай ни, Господи, изпълни ни с Духа Си, с силата Си, молиме Те за Твоите откровения, молиме Те за Твоето помазание върху това място. Действай, Души Святи, молиме Те, действай за утешение, за насърчение, за изобличение и за изцерение на Твоите раби. Амин. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Имаме нужда от Твоята благодат. Дай ни Твоя мир, Господи. Дай мир в домовете на християните. Молиме Те за защита на Твоите чада и чадата на чадата им. Слава да бъде името Ти. Защити това събрание от дух на Антихриста, от лъжепророци, от магьосници, от сатанисти. Господи, простирай ръцете Си и благослави Твоя народ. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Така. Температура ли? Господи, молиме Те за Николай. Помилвай го. Той човек е съгрешавал и ние се молим всичките му грехове, неправди и беззаконие, да ги изтриеш, да ги забравиш, да го поръсиш Твоята кръв, съвършено да го очистиш и да прати Святия Дух върху него, да изгони всички вируси и бактерии в тялото. Болести, духове в името на Исус Ти заповядвам, напуснете тялото на Николай и отивайте там, където Бог ти е определил място. Заменяме ви с сила, с здраве, с любов, с себевладение. В името на Исус. Амин. Има едни реклами за очистващи препарати, в които се показваме вредните вредители, които като ги залеят препаратите и изчезват. Ми трябва сигурно да има и нещо. Има ли нещо? Да. Да, добре. Господи, молиме Те за сестра Йоанна. Ти си сътворил чудно и страшно човешки организъм. Всички органи и системи в него работят като часове, но понякога се получава отклонение на някои от органите, започват да не работят както трябва. Но ти си часовникарът, ти си създателят, ти си който ще изправиш всеки орган и всяка система. Ние сме свидетели на различни изцеляване, на различни органи, всеми човешкото тяло и сега идваме при теб, сестра Йоанна, да изцелиш, Господи, тая щитовидна жлеза, да се стопи това възпаление и да изчезне от тялото ѝ и щитовидната жлеза да работи нормално. Господи, помилвай я, благослови я и дай съвършено здраве и съвършен мир. Благослови Кирил, Господи, бъди с него, пази го от лоши приятели. Господи, помилвай го. В Твоите ръце да бъде ваше действо. Амин. Кола Peugeot 404 и слонова кост с бели ленти на гумите. Когато преди миналия път беше Peugeot, ти купуваш нова кола. Само ще 307. Значи, нали, как ни задължават в колите да сложим аптечка и триъгълник. Един такъв триъгълник го виждам, той е поставен, ама не го виждам как е поставен. Остава се, когато нали, нещо ще стане авария с това. Такъв, да. Абаче виждам триъгълника само. Нека да не нарушаваш. Без предимство си, нали знаеш триъгълник и трябва да чакаш. Не знам, може да е наруших, защото те... Не. Този, който е за предимство, той е така, с страната на боря, върха на долу. Аз виждам три долика върха на боря, как се поставя, примерно нещо, свърши бензина, слагаш колата. Да внимават, като се заобикаля. С върха на долу ли? На горе. А, на горе. Това е предупреждение.
Внимавай. Много да. Това. За катастрофа. Не, не само за катастрофа. Внимавай със здравето, че увлечете, обувайте, преди да се разболеме, вземете мерки за здравето си, така пише Библия. И аз се вземах мерки и тях, които... Господи, моля те за брат и вида, страшно и чудно си и със тал човешко тълко, да виждаме светената, но само ние, които са специалисти, знаят колко сложно е човешко тълко. Ние те молим, Господи, да го благословиш, да го измериш, да му простиш греховете, да го очистиш от всякакви неправда, да му дадеш съвършение и очите му да почнат да виждат по-добре и по-добре. Нашите свидетели на такива хора, да си пракатя, сестра, здравка, които ти освободи очите си, те четеха Библията, Господи, на така напреднала възраст. Молим ти за брат Димитър, очисти всичко, каквото пречи на доброто му зрение, дай му съвършено здраве. Амин. Молим те за брат Иван Господи, сила моя, здраве моя, и пълна го със тяло сърце. Ние ви рано знаем да считаваме. Моля те, Господи, и за мама, да се здрава и да издържате. Господи, помилвай ги слава на Маледимото. Бъди с тях, ръкуси ми, пърши ми, помагай. Молим те, Боже, имат нужда от Тебе. Моля те, Господи, благослови ги, помилвай ги. Амин. За брат Иван го е тъжна бяла къща с червена покрива. А за него е къщата с един чистащ. Пак чистащ. Трайно ми ден. За брат Иван мернах така и уманитарката е като обърнеш от това, виждам, виждам, да, като пърнала гъба от затвора. За момент за му да видим. Правильно. Не, да. А за брата Димитър, някаква котка имаше такава, едно сиво черно, ама част от нея е като разложена. Не знам. Има тук нещо. А къщата, какво ще рече? Ами къщата, може би това, небесния му дом, на два етажа. И за деца, и за внуци. Oh.
Oh,
попитаха: Господи, малцина ли са тия, които се спасяват? А той му отговори: Влезте през тесната врата, през тесния път, защото мнозина ще искат да влезнат и не ще успеят. Това са християни, които искат да влезат в небето, но няма да успеят, защото не искат да се отричат от себе си и да остават широкия път. Тая седмица бяхме на посещение при болни от рак и виждам как хората са вързани за една книга, някаква книга и не иска да се раздели с книга. Ама тя сега е издадена 2000 и не знам коя. Я да им копиш. Знаете ли какво пише вас? Псувни. Псувни в тази книга. И тия хора са християни и тази книга, новата книга, стои там на масата. Абе ще я четеш ли? Ей, дай, добре, ще я изфърлим. Не можем да се разделиме с едни буклуци и се чудиме защо работите не върват. А там, където хората се съгласяват, повярваха, че той мирен дом горе даден от Бога. Че който от сърце го приеме, от сърце, неформално, и приеме това мирен дом, ще бъде изцелен от рак. Ние молихме се на една жена, вчера дъщеря ѝ се обажда, тя не можеше да стане от леглото. Майка ми стана, ходи из градината, разхожда се и слави Бога. Ама го приема без да философства. Отивам и пред наши, нали, дана дума за брат Христо. Какъв беше, Чакалов ли беше? Болен е от рак, горкия. Борен от рак. Обаче, запомнете го това. Ако кажете, че ще умрете, ще се умрете. Ами аз се готва да умра. Добре, де, като се готвиш да умираш, то си не извикал. Нали? Ние сме дошли да се молим да изцелееш, а не да умираш. Ако искаш да умира, седи си дома и умирай. Щом искаш изцеление, няма да го изговаряш тая дума. Искам да умра. Кажеш ти искам да умра, демона на смъртта пристига и ще те ликвидира. Но слава Богу и той, добре, добре, молихме се, имаше голямо присъствие и помазание при него. И така, разбрахме ли си? Искаш ли да оздравееш и кажеш ли искам да умра, ще умреш. Сестра Минка, милата, чудесна сестра, Бог е изцели, 14 години не беше спала, 14 години не знае кой съм. Обаче нейният син, Йохан, станал наркоман човек и ни отиваме да се молим, викам, не бой се, не, страшно, има и царени от наркоматния. И докато ние се молиме, тя се молила, прибери си го го. Ние се молиме и цари го, тя прибери си го. И аз чувам, както иска, така ще стане. И аз си казвам, както искаш, така ще стане. И на другия ден ми се обажда по телефона. Еми Йохан почина. Разбирате ли какво правим? Ама нали Бог знае? Ама Той знае, ама ти е дал свободна воля да избираш каквото искаш. И затова, това, което много често, нали, евангелските християни се молим, няма да умра, но ще живее и ще прославя името Господне. И дявола бяга. Няма да умра. Каже, ще умра, отиваш. Нали, казвал съм и това пример. Един генерал ме попита, биш партизанин, абе на фронта дойде моят заместник командир и вика, тая нощ ще умра, може ли да присъстваш на моето погребение? Абе бегай, ходи си там, легеви, каква погребение? Не, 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 искам да ми обещаш. Искам да ми обещаш. И ми каза да се отърва от него, добре, ако теб те убият, аз ще присъствам на твоето, па ако мен ме убият, аз ще присъствам на моето погребение. И той отиде да спи. И той като излезна, вика, абе, страшно вношение, някакъв глас чувам, тая нощ ти ще бъдеш убит. Обаче аз се изправих и казах, няма да стане, аз ще оцелея. И каза, започна една битка, нападнаха ни германците, него го убиха, аз оцелех.
Защо така? И защото той, дявол е дошъл при него и му казал, тая мож ще бъдеш убит. Той казал, добре, съгласен съм. И дявола го ликвидира. Дошъл е и при теб и ти казва, тая мож и ти ще умреш. Но ти не си съгласил, няма да стане. Разбрахте ли ми какво ви говори? Защото отидеме да се молиме за някой, ами аз ще умра, аз съм готов. Ама не винаги сте готови да знаете, аз не мога да кажа себе, че съм готов. Защото имаше един брат, няма да казвам имена, проповедник. Когато той проповядваше, църквата се търсеше от народ. И аз сънувах сън, иди му кажи това, което видя. И аз виждам отворен гроб. И идва един мъж и се представя, казвам се това и това. Понеже тия двама проповедници са представители на кръста, аз съм представител на петолъчката, те ще бъдат убити. И аз отивам и казвам на един и на другия. Единия се скри, изчезна по вилите, некъде скри се. А другия каза, ако Бог е решил да ме прибира, аз съм готов. Тръгва си към къщи и пада и умира. И аз го сънувам. Как е там? Много зле. Върху главата ми вали огнен дъжд. Той е голям проповедник. Защо? Защото не послуша. Какво казва Езекиил? Ако видиш опасността и го предупредиш и той вземе мерки, ще живее. Ако не иска да вземе мерки, ще умре. Точно така стана. Единия взема мерки, живе още 20 години. Другия казва, аз съм готов, айде готов. Щом си готов, заминава. Но страшното е, като си готов, какво става след това? Много съм зле. Огнен дъжд бъде над главата. Той е чудесен проповедник. Мил, добър, чудесен. Защо? Защото той ми каза, той, който ти ми споменаваш, е моя заместник в работа. Моя заместник. Аз нищо не знам. Не взема мерки. Затова, имате ли някаква заплаха от лукавия, взимайте мерки. Или някакво предупреждение, обърнете внимание. Ама на вас, като казвам, и за мен се отнася. Защото три предупреждения имах, и аз не обръщам внимание. Да ти кажа, пропуснал си 24 стих от 7 глава. Миналия път си проповядал до 23 стих на 7 глава. В събота и понеделник си почнал от 25 и 24 си го пропуснал. Понеделник? В понеделник си почнал от 25, а 24 не си го споменал, защото в събота си бил до 25. 24? Да. Не съдете, повършно са съдете, праведен съд, нали? Да, това. Точно да. Е, пропусна се го. Тогава някои иерусалимци думаха, не е и тоя. Защото това се отнася за това, което сме говорили предния път. Но това не съм го споменал. Ами стигнахме до 8 глава, нали така? Евангелието от Йоанна. А Исус отиде на Елеонската планина и на Заранта, пак дойде в храма и всичкият народ дохожда при него, а той седна и ги получаваше. Тогава книжниците и фарисеите доведоха при него една жена уловена в прелюбодейство и като я поставиха насред, рекоха му, учителю, тая жена беше хваната в самото прелюбодейство, а Мойсей ни е заповядал в закона, такива с камъни да убивам. Ти прочее какво казваш? Казваха това, за да го изкушават, да има с какво да го обвиняват. А Исус се наведе надолу и пишеше с пръст по земята, без да обръща на тях внимание. А като настояваха да го запитват, той се поизправи и им рече, който от вас е без грях, нека пръв хвърли камък върху нея. И пак се наведе надолу и пишеше по земята. А те като чуха това, и понеже съвестта ги бореше,
взеха да се разотиват. Един след друг, начевайки от по-старите, та до последните, и остана Исус сам и жената, която стоеше насред. Като се поисправи и не видя никого, освен жената, и Исус и рече: «Жено, де са твоите обвинители? Никой ли не те осъди?» Тя отговори: «Никой, Господи!» Исус и рече: «И аз не те осъждам. Иди си и не съгрешавай, и не дей вече греши.» Пак им говори Исус и рече: «Аз съм светлината на света, който ме последва, той не ще ходи в мрака, а ще има светлината на живота.» Тогава фарисеите му казаха: «Ти сам за себе си свидетелств, твоето свидетелство не е истинско.» Исус им отговори и рече: «Макар аз сам да свидетелствам за себе си, свидетелството ми е истинско, защото зная откъде съм дошъл и къде отивам. А вие не знаете откъде съм дошъл и на къде отивам. Вие съдите по плод, аз не съдя никого. Но и ако съдя, съдът ми е истински, защото сам не съм, но аз и Отец, който ме е изпратил. И в закона ми е писано, че свидетелството на двама човеци е истина. Аз съм, който свидетелствам за себе си, и Отец, който ме е пратил, свидетелства за мене. Затова му рекоха: „Де е твоят отец?“ Исус им отговори: „Вие не знаете нито мене, нито отца ми. Ако знаехте мене, щяхте да знаете и отца ми.“ Тие думи Исус изказа при съкровищницата, когато получаваше в храма, и никой не го лови, защото часът му още не беше дошъл. До тук. 21. В един учебник еврейски учебник деца е записан: Мойсей е казал: „Жена хваната в прелюбодейство да бъде убита с камък.“ А един около 30 годишен мъж е казал: „Мойсей може да е казал така, но то не е така.“ Мойсей е казал, 5 глава от Матея: „Люби ближна и мрази врага си.“ Но той младеж казал, Мойсей е казал така, но то не е така. И надолу урока на тия еврейчета и завършва: „Този младеж е Исус Христос, който е обявен за Господ от християните.“ И тия деца, знаете на какво ги учат. И ето тук един случай. Мойсей казва да бъде убита тая жена с камен. Исус не казва, че не е така. Той не казва, закона е. И по-надолу им казва също за закона. Свидетелството на двама свидетели от вашия закон. И не казва, че не е така. Но казва нещо друго. Който от вас е безгрешен, първ да хвърли камък. Първ. И тук ми се обади радио от Гърция и казва, че техният пастир казал: „Абе, стига с тази съвест, бе, оставете, нема съвест, бе, съвест, каква съвест, бе? Бог е нас съвестта, не се занимавайте с никаква съвест.“ Ама тук какво пише? Съвестта ги бориш. Нали, бав? Казвал съм го. Розенберг в неговата книга, какво беше там, 20 век, пише: „Арийците трябва да се освободят от робството на съвестта.“ И когато един човек се освободи от робството на съвестта, значи какво става с него? Убиец, престъпник, развратник.
Съвестта, не ме, съвестта му нема. Той се освободил от съвестта. Но слава Богу, че тия юдеи тук съвестта ги бореше. Не бека се освободили от съвестта. Тя им подсказваше, нали? Некои пророкуват, че Исус е писал: Йосифе, ти нали знаеш какво направи с кумшийката? Моше, ти какво направи с логината? Така някой предполага, че е писал. Не знаеме какво е писал. Той си е писал нещо там. Обаче съвестите почват да ги борят. Затова и ние, когато има такива случаи, трябва много да внимаваме, да не би да вършим същото, защото апостол Павел казва: в каквото осъждаш брат си, ти вършиш същото. Ако не си го извършил същото, Бог ще направи да го извърши. Ели ще ти изправи на такова изпитание, за да видим дали ще можеш да издържиш на това изпитание. Дали ще можеш да издържиш на това изпитание. И това е, което и днес масово се съдиме едни други. Сега една сестра дойде, преседницата от Германия, там ни слушат. И тя е повярвала от нашите събрания. Благодарим на Бога, на брат Иво, на брат Лазар, че преди това е качвал тия неща и тя дойде. И се обадил на един свещеник, който също имат православно там. Некво предаване. Да го слушаме ли това, Петър Велев? Ало, не го слушайте, големия еретик. Не го слушайте. Ама ние чрез него повярвахме. Ама повярвали сте, ама сега го зарязвайте. И тя ме пита, да го слушам ли него? Слушай го, бе сестри. Ако проповядва Евангелието, слушай го. Какво проповядва това брат свещеник? Брат ми е, вярвам. Какво проповядва? Омраза. Любов ли проповядва? Ти не ги слушайте. И тя попитала жената. Аз живея в Германия. Тук не има православни. Той е град Дортмунд, не каза, не си спомня. А не, там, дето са ги съдили тия на времето. Втората световна война. Нюрнберг. Къде има православна църква? Е, нема ли някой германец, католик или протестант да се спаси? А, ще се спаси, ако стане православен. Тогава ще се спаси. Ама ние не сме ли същи? А, ще се спаси, ама православен трябва да стане протестант, или трябва да стане педесятен, или трябва да стане баптист. И тогава се спасява. Исус каза ли: отивай си и не се притеснявай. Така ли каза? Иди си и не съгрешавай вече. Защото знаеме по-натам в Словото и апостол Павел, апостол Петър и апостол Йоан какво говори за прелюбодейството. И особено в Откровението. А там ще бъдат блудници, прелюбодейци, убийци, крадци, разбойници и уния, които обичат лъжата и лъжат. Къде е това там? Огненото езеро. Огненото езеро, това е втората смърт. За кои убийци, за кои крадци, за кои прелюбодейци? За ония, които не са оставили греха. И ги завари смъртта в това състояние. Това е истината. Нема що да лъжеме хората. Не се бойте, Бог ми обича, каквото и да сте сгрешили, Бог ще спаси всички човеци. Това е лъжа, това е ерес на братята адвентисти. Включително Юда Искариот. Няма да спаси всички. Исус не може да лъже. Той казва: мнозина ще искат да минат през тесната врата, но не ще смогнат. Това са негови. Ще има мнозина християни, които ще искат да минат през тесната врата, но няма да смогнат. Това са негови. Пет разумни девици, пет неразумни девици. Пет неразумни. Защо беха неразумни? Не беха предвидели да вземат масло.
И точно в момента, когато казаха младоженец еде, запалиха светилниците, всички запалиха светилниците. И обърнете внимание, на всички се доспа, не само на мадрите, на тия на неразумните. И на мадрите се доспа, и на неразумните се доспа. Запалиха светилниците и какво става? Светилниците на неразумните започнаха да гаснат. Ами дайте ни от вашето масло, разумните казаха. Да, да не би и на нас да не стигне, па и на вас да не стигне, идете и си купите, купете от продавачите. Отидаха да си купат и докато си купуваха от продавачите, младоженецът дойде, лезна, разумните заедно с него, затвори вратата, дойдоха неразумните, господине, господине, не ви знам откъде сте, не ви познавам. Какво се е случило? Кои са тия разумни и неразумни? Разумните са тия, които слушат Словото Божие и го пазят, и го изпълняват. Неразумните са тия, които слушат Словото Божие, но не го изпълняват. Не го изпълняват. И тук говорим за тази жена в прелюбодейство. Ако тази жена, не знаем съдбата ѝ, е била разумна жена, тя ще спре. Ще спре с прелюбодействата и ще наследи вечен живот. Но ако е неразумна, ще продължи и ще каже, е, щом Господ не ме осъди, той голема работа. Нали? Една авантюра или две авантюри, няма проблеми. Ама има проблеми. Ще дойде време. И какво се получава тогава? Защо гаснат светилниците? Ами защото вярата на такива хора оскудява. Вярата им оскудява. Не се зарежда. Нали? Маслото се счита, че това е помазанието на Святия Дух, присъствието на Святия Дух. Не се молят. Не се молят. Нали, знаете, този пример, има една много известна руска балерина. Я попитали, вярвате ли в Бога? Да, вярвам. А молите ли се? Ай, защо да се молят? Ми аз плащам на моя норийски свещеник за 40 литургии и той се моли, човек. Какво ще стане с тая балерина, ако не иска да се помоли? Ще вика, господине, господине, гасне ми светилника. Не може да живееме без молитва. Не може да живееме без четене на Божието Слово. Не може, защото Господ иска да разговаря с нас. Директно. Той ни говори чрез Словото. Като го четем, Той ни говори. Когато ние се молим, ние му говорим. Ние му говорим. Но най-важното е, сега препоръчвам вие, тая книга ми я подариха, Назари от Кокалянския манастир. И понеже познавам много хора, които ходеха пред него и оттам повярвах. Некои даже станаха монаси. И той казва, абе не дейте занимава Господ с вашите битови проблеми. Абе това, не знам какво. Не го занимавайте с тези работи. И втори път не му казвайте как да го направим. Той знае как да го направи. Вие му, Господи, направи го това така или иначе го направи, така го направи. Не го занимавайте с тези работи. Единственото нещо е помилуй ме, Господи, спаси ме, Господи, записи ме в книгата на живота. Другото той го обещал. Другото ще си дойде. Другото си идва. И така, нека бъдем внимателни и да не бъдем съдии и да казваме, нали, това ще ти се случи, това ще ти се случи, ако не идваш при нас или ако не правиш това или онова. Господ е който ще съди. И дори той казва, че не е дошъл да съди, но дори да съди,
Неговия съд е единствения праведен съд. Неговия съд е праведен. При него не може да има грешка. Тук земните съдии, знаете, знаеме какво правят. Лъжи свидетели, фалшиви обвинения, лъжливи обвинения. Тия неща ги повтарям. Извикаме един другар на времето, Петков, се казваше, в завода иска да ме прави информатор там на Държавна сигурност. И аз още като започна да говори, казвам, виж кой не си губи времето с мене, от мен доносник не става. А той каза, добре, да, ако някой вижда, че си ми забие нож в гърба, нема ли да ме предупредиш да се спасява? Викам, тия, които са мои приятели, моите брати и сестри и моята бригада, хората нямат ни ножове, ни пищове. Пищовите и ножовете са от теб и такива като теб. Вие може да се гърмите и да се забивате ножове. Аз ти обещавам, че от моите брати никой няма да ти забие нож. Добре, кажи ми, защо не искаш да станеш наш сътрудник? Ами ще ти кажа защо. Защото аз съм християнин. И не искам аз да стана причина да страда някой човек, някой сиромах да страда за моите доноси и клевети. Освен това, викам, баща ми ме е заклел да не се занимава с политика, защото политиката се върти днеска е бяло, утре червено. Не, това не е верно. Кажи, вика, един пример, когато ние сме казали едно, а утре сме казали друго. Ами викам, ще ти кажа много примери. И един, например, ще ти кажа. Обесихте, викам, Драйчо Костов и после му направихте паметник, даже и кръстник е един тец в дружба на негово име. Първо го обесих, че е престъпник и предател и после го величаете. И той ми изгледа и вика, марш от тук, отива да си гледаш работа. Праведен ли беше техния съд? Ми не е праведен. Сетих се за тия лионските бедняци. Панчо, чувал ли се за лионски бедняци? Имало е такава църква през 13 век, която е била почти както Апостолската църква. Валденска, така мисля, че беше. Да. И се ги нарича. И те казват, не може човек да осъди друг човек на смърт и да не извърши грех. Защо? И защото Бог казва, не убивай. Не убивай, ама той заслужава. Ама заслужава, ама какво е казал Господ? Ако някой посегне на Каин, какво ще стане? Седмократно ще му се отмъсти. И представете си, че някой убива баща ви. Вие намирате убиеца и го убивате и вие. Неговия син намира вашия син и го убива и него. Вашия внук намира онзи убиеца и убива и него. И неговия правнук намира вашия внук и го убива. И тогава вашия праправнук трябва да убие другия. Така е било некъде, ако не се е лъжа в Грузия, доста време. Да се отмъсти. Но вашия праправнук казва, няма да го убия. Защо бе? Ти трябва да отмъстиш за баща си. Няма да го убия, защото не искам да приличам на убийца. Не искам и аз да ставам убия. Е, това е новия завет. На Стария Завет и трябва да го убиеш. Трябва да отмъстиш за кръв. А Новия Завет е, синко, отмъщението е мое.
Не си отмъщавай. По никакъв начин. Отмъщението е мое. Аз съм светлината на света. Който ме последва, той не ще ходи в мрака, а ще има светлината на живота. Не ще ходи в мрак. Много хора се представят за светлина. Много хора се представят за истина. Обаче светлината е само в Исус. Светлината е в Него, защото Той е Божието Слово. Той е истината. Той е истината. Има някакво свидетелство за някакъв човек, че умрял. Изпаднал там в кома ли каква и ангела го завежда в небето. И като вижда какво е в небето, той казал там на ангелата: абе, да няма някаква грешка. Аз не съм за тук, аз съм много грешен. Да няма грешка, ангела му отговори. В небето няма грешки. Грешки има на земята. Ама възможно ли е? Възможно е, защото ти се покаял, оставил си греховете. И затова си в небето. Но ако ги държиме и ги повтаряме, може да се развинем. Вие съдите по плът. Аз не съдя никого. Но и ако съдя, съдът ми е истински, защото сам не съм, но он, но аз и Отец, който ме е пратил. Така че ако Исус осъжда някого, значи Отец го осъжда. Ако Исус оправдава някого, и Отец го оправдава. И затова ви е писано, че свидетелство на двама човеци е истинско. Аз съм, който свидетелствам за себе си, и Отец, който ме е пратил, свидетелства за мене. На много места Отец свидетелстваше за Исус. Той е моя възлюбен син, в който е моето благоволение, не го слушайте. Това беше при кръщението в реката Йордан. Облак и засени на планината на преображението и чуха същия глас. Той е моят възлюбен син, в който е моето благоволение, него слушайте. И трети път, когато се разправяше с юдеите, се чу същия глас, а те едни рекоха гръмна се, други рекоха ангел му говори, а той му отговори: той глас не е за мен, а за вас. Това трябва да помним, че Отец е свидетелствал за своя син. И затова тия, които не го приемат за Божи син и твърдат, че никъде не било писано в Библията, че е син Божи, в писанията, даже и в Стария Завет, има едно място, където е писано: Мойсей каза на юдеите, това 18 глава, когато им каза: да не се намира в вашето общество магиосник, гадател, врач, врачка, който пита мъртви, който говори с бесове, защото всички тия, които вършат това, са гнусни пред лицето на Господа твоя Бог. Бог ще ти издигне и сред тебе, и сред вас, юдейте, един пророк като мене. Не го слушайте. И ако някоя душа не се покорява и не иска да слуша този пророк, Бог ще й дири сметка. Не е верно, че имаме свободна воля.
Но хората, които не искат да слушат този пророк, това е Господ Исус Христос, от човеците ще се дири сметка. Ще се дири сметка. Защо? Защо не искаш да повярваш? Защо мразиш Исус Христос? Ами не знам. Защо не искаш да вярваш? Ами защото вярвам на повиха модерни религии. По-модерни религии. И така Исус свидетелства за себе си, но и Бог свидетелства за Него. Така че има двама свидетели. И свидетелството ми е истинско. Аз съм, който свидетелствам за себе си и Отец, който ме е пратил, свидетелства за мен. Освен това има още едно свидетелство и това са делата, които Исус извърши, които и днеска върши в Негово име, стават чудеса и знамения. Ние сме свидетели на изцеления на хора, болни от неизлечими болести, на освободени от цигари, алкохол, от наркотици. И това са свидетелства, че всичко това се върши в Неговото име. А от нас се иска само да го вярваме. Само да му вярваме и да не бъдем като тия съдии и да казваме: Господи, ма този човек еди какво си прави, ма он еди какво си, ама тази жена еди какво си прави. А ако знаеме такова нещо, какво трябва да кажем? Помилвай го, Господи. Мили се над нея, Господи. Това трябва да кажа. Но въпреки това, апостол Павел казва: ако между вас има такива блудници пред Господа, обърнете ги, забележете ги, говорете един път с тях, втори път с тях, представете ги пред църквата и да ви бъдат като езичници. И тук искам да ви кажа, в правилата на православната църква, понеже нали, ги срещам и аз спазвам всички правила на православната църква. Решенията на 7-те Вселенски събори. На гарата един такъв брат казва: аз съм православен, спазвам всички решения на 7-те Вселенски събори. И аз го питам: знаеш ли какво е решено на 4-тия Вселенски събор? А, не знам. А на 6-тия? Не знам. А на 7-тия? Не знам. А на 1-я? Не знам. Е, какво спазваш? Какво спазваш, бе, брат? А той ми говори за ясновидци, за астролози, за не знам. Какво спазваш? На 4-тия Вселенски събор са анатема осъни. Брат Димитър ще ви каже какво значи анатема. Прокълнат и определен за унищожение. Църквата анатема осъла астролози, врачки, екстрасенси. И те са, ще бъдат изтребени, ако не се покаят. Ще бъдат. Обаче, понеже става дума за прелюбодейство, не знам на кой събор беше, мисля, че на 6-тия ли. Църквата налага епитимии и тия епитимии са наказания, за да изтърпи някакво наказание. Ако един човек извърши прелюбодейство, църквата трябва да му наложи епитимия 6 години да не вкусва Господната трапеза. Ако извърши прелюбодейство, 15 години. Ако извърши убийство, 15 години. Значи прелюбодейството и убийството е решила църквата, че заслужават едно и също наказание. С
Спазва ли се това? Не се спазва. Не се спазва. Защото не знаеме ние с тия 15 години, ако този човек не участва с Господната трапеза, какво може да се случи с него. И защо да не участва след като се е покаял. Но това е, такива са били решения. Димитър Ярчев за изцеление на очите и зъбите. Одея не се молихме за зъбите, само за очите. В петък 20 имам съдебно дело, Бог да... Той вече е минало, нали? Днеска сме 21. Нищо, въпреки това ще се помолим. Аз съм вдовица с две деца, Бог да се смили и да ми помогне. Моля ви, молете се за мене. Ще се молим и разбирам. Сестра Снежана моли да я подкрепиме в молитва за пълно освобождение на дъщеря и Анелия от деминучно натоварване заради името и жертвата на Господ Исус Христос. Ще ги объркаме тук. Знаете, нали, Анелия? Не иска да яде. Не знам, по-малко яде може би. Това е демонна анорексия. Ще се молим за Анелия, ще молим и за сестра Снежана. Представям пред Бога нуждата за изцеление на тежко болните Йордан, Ана, Васко и Валя, семейство. Сестра в Господа Красимира. Брати и сестри, да се молиме за внука ми Любо. Има гнойни налепи по гърлото и за внучката ми Мария. За крака, който бе счупила, има болки, когато тичат. Бог да се притече на помощ и да ги цари, сестра Здравка. Брати и сестри, наша сестра Диди моли да я подкрепим в молитба за нейния внук Деян, който има рак на кожата. Бог да покаже милост и да прости греховете ми, му. И да спаси душата му и да даде изцеление. Амин. Сестра Сашка се обади. Ние се молихме за едно момиче, Добринка, което е в Германия болно лептимия. Момичето е починало. Да се молиме за утешение на родителите. Младо момиче, ние се молиме за Красимир, който е болен от левхимия. Търговище ли къде? Шумен. Имаме и Церени, един брат. Той майче беше от Шумен. Също Слави ли се казваше, Бог и цари от левхимия. Илия. И Илия. Илия Бонев също и царен от левхимия. Брати и сестри, аз страдам от болката, но благодаря на Исус, че Той много повече страда и бе мъчен за моите грехове и беззакония. Благодаря ти, Исусе, че Ти умря за мен и проля своята кръв за мен. Благодаря ти, че Ти показа милостта си към мен, грешната, и ме освободи от болката.
Обичам те, Исусе, и вярвам в Теб, че Ти ще ме изцелиш напълно. Защото моя Бог е велик и всемогъщ. Вечна слава да бъде на името Ти, Господи, сестра Динка. Тука ли? Добре дошла. Само лявия крак ли остал? И мен ме наболва по-малко, защото ми се каза, че роптаем и за това. Нали знаеш? За брат Петър и брат Пламен. Намерил ли сме хора за почистване на канала и бетониране отпред на сградата, където е канал. Същия ли е стъп? Кой е това? Кой го е писал? Нали знаете, че миналата събота почистваха? Ама кой го е дал това? Ние... Той е старо ясно че. А? Старо е ясно че. Старо. Ти знаеш ли кой е? Какъв е то човек? Намерили сме хора, а къде са тия хора? Ние как да разгадаем кои са тия хора? Брата и сестри, молете се, моля ми, синът ми, Светозар да се наспива достатъчно. От което почина баща му. Приблизително 2 до 4 часа спи на денонощ. Може толкова да му стига. Да има нормален сън. На квартира при мен беше Валю. Идва си Валю. И аз на компютъра имаше някакви игри. Брат Петър, може да поиграе малко? Може, сега да има. Аз отивам да спам. Там сутринта в 5 часа валя на компютър. Търси някакви бомби, взривява там, не знам какво прави. Абе, що не спиш, бе? А той е шофьор. Викам, ще заспиш на волана и ще чупиш главата. Не, не, не. Аз дремнах 2 часа. На другия ден идва. Може да поиграе на компютъра. Ами поиграй, валя. Ама не, ама игрите ги няма, ти си ги изстрел, ами изтри ги. Ама какво ще играеш глупости по цели нощи, бе? Светозаре, какво се занимаваш по цели нощи? Една сестра ми се обади и казва, по цели нощи, брат Петре, имам проблеми със здравето. Имам един куп болест. Обаче не мога да спа по цели нощи. Викам, какво правиш? Ми гледам порно, вика. Ама каква сестра си, бе, сестро? Ама каква сестра си да гледаш тия гносоти, бе? Гледа порно, жена. Ама вече престанах, ама до сега си гледах. Бог да ми покаже милост да си взема държавния изпит и да се чувствам добре със здравето, ваша сестра. Амин! Да си вземеш изпита и Бог да те благослови. Молете се за мир и единство в дома ми, ваша сестра. Амин. Много е важно. И мир и единство в домовете. Добре. Други, има ли? Кажи, брат. За много болния ми, приятел Петър, Бог облегчи страданията му, понеже вече не може да си засегнате един прешен от метастазите. Не може да се изправи. И не може да легне, когато спи, не може нито на едната, нито на другата страна, само по гръб трябва да бъде. През всичкото време на гръб трябва да бъде. По гръб. Петър, нали това дето? Примуден е, понеже при всеки опит да завърти малко главата наляво или надясно, се отприщват нечовешки болки. И
така да е, вече го е изпитал и това е, Бог да и да го държи, защото той продължава да се моли, да се държи за Бога, го продължава да го в това вече, вече като говоря му като на смъртник. Вече, да, ще помолим Господ. Да, може да има и цари, независимо че. Да се държи за Бога, да не в последния момент да не, добре. Да не се от... Петър. В четвъртък ме приеха в кожна клиника за лечение за 10 дни. Но аз искам да се помолим Господ да ме изцели. Амин. И там да ме употреби. Амин. Друг. Какво се роза? Благодаря на моя Бог, защото влезахме в болницата, направиха процедурата, няма нищо, освен това, което си имаше. Един по-лек гастрит и дай Боже Бог да я изцери и да я освободи от сатана. Амин. Так, Кристина. Брат Кристина. Заставам тук, някой ми казва, защо заставам. Заставам тук, се записва да се знае какво съм казал, какво не съм казал. Да, добре. Накратко, за България, за защита на беззащитните. И Господ по милост да даде, не казвам по-топло, по-студено, а подходящи климатични условия с милост към сиромасите в България, които нямат отопление. Е, то се разбира, че трябва да е по-топло. Нали? Ама без грипове. Те, които вярват, че Господ може, пито да го махне, ако аз да го няма. Ами, брат Христо, пак почваме да учим. Боже Господи, дай топло време, ама да нема грип. Ама, не може той като даде едно време от минус 20 и гриповете изчезват. Нали? Дай ни топло време, дай ни дъждовно, дай ни това, дай ни онова. Господи, да бъде волята ти. Ето ни тук опази ни от всяко зло. Опази ни от всичко, що има да сполети Вселената. Защото идват шамари върху тая Вселена. Идват наказания. Трябва да се изпълни писанието. И то се изпълнява. Ето сега ние в Америка големо съживление. Видехте ли какво съживление стана в Америка? Как ги помете там цели градове? Ами като не искат да се покаят, ами като изсичат от техните съдебни палати и изсичат Мойсеевия закон, 10-те Божи заповеди. Защото не трябвало този закон да стои там, защото да обръщат внимание повече на юдеите, а има и мюсулмани, има атеисти, а има антихристи. Еми, като се отричат, е, ще има шамари. Това е положението. И ние сега се молиме, опази Господи България от земята, опази от пожари. Ама той каза, няма да опази. Ще има и пожари, ще има и наказания. Ще има, ако народа не се покая. Това е. 42 загинали има в Калифорния от пожарите. 42. Друг има ли да представи нужда? Там отзад се дига една ръка. Кажи се. Да, за моя дом, брат Пешо, за сестрите ми, плъц и сестрива, не искат да се покаят. И искам да благодаря на Бога, че те... Добре, чудесно. Краката ме болят. Обаче аз, понеже душата ми се измъля и се лягам и казвам, Господи, ще се моля в леглото. Защото казвам, и си плакат ми една ведна, така се беше просто се на така на както му казвам, на къде колодеца. И важно ги купих си трок се на една с медицинска сестра, една че с това се лекуват и мен. И мажа я. Обаче не минаваше. И аз си слагам ръцете на краката и казвам името на Господ Исус Христос. Не искам Вери, придарете се, не искам да сте такива и да ме болите. Аз искам да сте нормални. Станете нормални краката ми, да мога.
ходих и ги изморявах, а сега си дадох и почивка. Викам, Господи, се почивам да ни оздравея в краката и ги марна с това лекарство. И слава на Бога, сега не ме мога да се кажа така. Слава Богу! Като си лягам, викам, Господи, това са разследници, които си си ме състави, аз ти слагам, като доведа ти стави и тебе помоли. И това в името на Исус Христос, Бог, да махай с Азвете и Исус. И изчезни и се върви само от тебе, като си дошла. И слава на Бога, да истина ми и нам. Не знам, от Бога да яде, Блаженният Августин е църковен учител в католическата църква. И майка му се молела, нищо не става. Не се получава. Децата ми, Господи, сина ми, Августин. Един ден му казал, толкова молитви принесох за тебе, сега спирам да се моля и те предавам в ръцете на Бога. Той се усмихнал и отишъл на танцова забава. И имало там една жена с разпуснато поведение. Той отишъл да я покани да танцуват. А тя се обърнала и казала, ей, безбожник, махай се, безбожник. И си тръгва и тия думи в него, в главата му. Безбожник, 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 къде и да ходи, какво и да прави безбожник. И накрая Августин се покаял. И ние се молиме, децата ми, внуците ми, децата ми, внуците ми, айде предайте ги в ръцете му. А, не, не, не. Е, защо? Защо? Отива един пастир при едно дете, което умира. И вика, сестро, повтори след мен. Господи, това дете го предавам, дето ми го подари на мене, аз го предавам в твоите ръце. Тя, не, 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 не. Защо бе, сестро? Ма има и доверие на Бог. А, да му имам доверие, ма той може да го прибере. Абе, дали ще го прибере, дали ще остане, кажи от тук. И казва пастира, цяла нощ се бориме с тая майка да каже, предавам сина си в твоите ръце. И накрая се измоли и каза, Господи, предавам моето момче в твоите ръце. Детето се събуди и каза, мамо, гладен съм. Разбрахте ли? Ама страх ни е, цъкън, Господи, и децата ми. Предаваш ги в ръцете на Бога. Тогава той знае какво да прави. Знае какво да прави. Нема да ги убие. Може да им се случи нещо. Може да ги да се изложат. Ама той знае какво да направи. Имайте му доверие. Ама може ли всички синове и всички дъщери той да се занимава? Ами може, защото той е Бог и е везде също. И неговият дух е навсекъде, във всеко семейство. Ще се молиме за мир в семейството. Обаче, не може да има мир, където жената да иска да командва. Където децата искат да командва. Децата не се покоряват. Казвам ви, през тая седмица, една сестра изплака пред мене и казва, нали казвам, който ми е казал, ще си изтрепеме друго. Децата искат само пари. Дай ми пари. И нейната дъщера е студентка и сега ми се завършва инженер. И казал, обърнала се към майка си и казала, Кучко, дай ми пари. Разбирате ли какво става? Който похвали баща или майка, какво? Смърт. Това е закон. Един брат ми се обажда. Вие го знаете, но няма да го кажа. Сина му казал, ей, ще те убия. Чуваш ли? Ще те убия. Е, как ще има мир в такива домове? Как?
Не може, трябва да има ред. Децата се покоряват във всичко на родителите. И има заповед, която Господ пази авторитета на тая заповед. Почитай баща си и майка ти, да ти е добре и да живееш дълго на земята. Няма да ги почитам. Няма да ти е добре и няма да живееш. Това е. Това е Господ, няма да се церемони. Също той, покорявай се на мъжа си. Няма да се покорявам. Няма да има мир. Няма, покорявай се на мъжа си. Мъжо, уважавай, почитай, обичай съпругата си, като тя е по-слаб със съд. Абе, тя не заслужава да я почитам. Пак няма да има мир. Трябва да се изпълнява Божието Слово. Ние казваме, Господи, моля ти се, дай мир в моя дом. И от този дом никой не изпълнява Божието Слово. Еми, брат Христо ще ми каже, той постоянно ми цитира един стих. Няма мир за нечестивите. Разбрахте ли? Това ще има мир. Изтягайте се и смирявайте се, покорявайте се. Какво казва Господ? Вземете моето иго. Моето иго е благо. Защо? Защото съм кротък и смирен и ще намерите мир на душите. Искате ли мир? Ами вземете неговото иго. Смирете се, укротете се и ще има мир. Ако воювате, какъв мир? Ако заплашвате, ако крестите и се гневите, няма мир. Не може мир. Вземете Божието иго. Вземете и ще имат, ще намерите мир на душите. Добре, други. Трети, кажи. Да се помолим за Николай Господ, на Господ за другарка. Да? За Николай. Какво за Николай? Другарка. А, за другарка. Да, много е важно. Партньорка. Не, партньорка. Не. Какво бе, пан? Съпруга. Съпруга. Трете съпруга. Те чужолика. Съпруга. Съпруга. Да. Не другарка само. Защото ако не се оженят, другарки много. Добре, Мария. Мария. За жените, при които ходят трите. Кой? Да ги докоснем, да им подари душа спасителна покаяние. Амин. Сонки. Сонки. Аз искам да представя една нужда за себе си. Преди две седмици ме сполетя едно зло и казаха лекарите, че е инфаркт. Всичко мина добре, слава Богу. Дори лекарите се чудиха как нещо не е станало по-лошо. Но благодаря на Бога, че ме запази. А сега в понеделник ми предстои контролен преглед. И да се молим, нали, всичко да е добре. Амин. А защото ми сложиха стентове два и казаха, че предстоят още два. А тъй като се вижда на монитора някакъв тромб и други неща, трябва да се развиват. Господ да се намеси свръх и вярвам, че той ще го направи, защото той е много милостив към мен. Вярвам, че Бог ще направи чудо. Амин. За него всичко е възможно. Амин. Ви, Панчо. Искам да ви кажа един пример, може би някой познава сестра Вирчева, Мара Вирчева. Да, аз я познавах. Да. Значи преди много години, в началото на 70-те години, стана една катастрофа. Един рейс падна в река Ропотамо. И там загина един от синовете и нейната внучка. Тия двама души са имали, може да се каже, пророчески сънища, че виждат два гроба, така разкопани се, вижда се дупката и пръста, но не се виждат вътре ковчезите. Но им се дава откровение, че каквото и да правят, те ще загинат. Те постят, молят се, трябва да пътуват с този рейс. И наистина пътуват с този рейс, става катастрофата и те загиват.
Обаче какво се случва? Понеже този нейният син в службата си е бил жестоко тормозен по повод на това, че е бил християнин, а за внучката не знам подробности, обаче Бог си ги прибира, за да ги спаси от тези земни мъки и дава вечен живот. Така че не знаете, ако преминете, дали няма да отидете директно в лоното Аврамово или директно при Бог. Така че молете се наистина, както каза брат Петър, да бъде Божията воля. Амин. Има едно допълнение, което Панчо не го знае сигурно. Кое? Тотко, сина й, е сънувал сън, че кара рейса. И ангели върват пред него и пишат с големи бяли букви върху асфалта. SOS. Знаете какво значи SOS? Спасете душите. И той казва съня на жена си. И тя му казва, няма да пътуваш. Е, как няма да пътувам? Аз рейса е напълнен с такива утре. Тия туристите трябва да ги върна в София. Абе, няма да пътуваш бе, човек бе. Това е предупреждение. И тогава Жането, дъщеря й, казала, майко, аз ще пътувам с татко и заради мене Господ ще го спаси и него. Спаси ли го? Обаче не. Не Господ. И тя загина. И тя беше много мило, нежна душечка, много добра душечка. Загинаха. Защо? Защото не иска да слушат предупрежденията. Еми ще те уволнат, какво като те уволнат, ма ще останеш жив. Какво като те уволнат? Аз имах предупреждение, като бех в Чели. Веднага заминава за България. Следващия самолет пана в океана и всички пътници и екипаж загинах. Еми ако бех останал за следващия самолет, отдавна да съм изял и рибите. Бог като предупреждава нещо, покорявайте се, не философствайте, а се покорявайте. Един път Бог говори, втори път, обаче народа не обръща внимание. Не обръща внимание и страда. Така че аз вярвам, че Жана е при Бога. Наистина, тя беше вярваща момиче, чиста душичка. И тогава майка й, или снахата Светла, се разболя от рак. С тумор. Главата с разсеки по цялото тяло. И отидахме да се молим. Те живееха в сухата река там, в един блок. На паметник Левски чакаме, тогава тролея минаваше оттам. Тролей. Брат Сецо идва при мен и казва, ти наясно ли си, че тя е болна от коварната? Е, аз не знам да има добри болести. Всички болести са лоши. След малко идва Димитър Тодоров, пастир Димитър Тодоров. Ама брат Петър, ти наясно ли си, че Светла е болна от рак? И аз чипнах ви. Абе, вие в какъв Бог вярвате? Вие вярвате в Бог, който лекува само хрема ли? И те, добре, добре, няма се казва. Отиваме там, тя лежи, една патерица до леглото, не може да ходи, се кърва и я придвижда до туалетната и тогава беше услужена господна трапеза в доктор Лонко и брат Димитър носи господната и каза, брат Петър, първо господната или първо молитвата? Викам, айде да се помолиме. Молиме се и двамата изговаряме едновременно. При частие. И двамата. И викам, тук ли е Господ? Тук. Святия Дух тук ли? Тук. Свърши си. Като се помолихме, Светла вижда едно видение. От главата излиза една черна топка. И почва да се търкаля надолу по тялото и става все по-голема, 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 като снежна топка, нали, когато се търкаля.
през прозореца и да я няма. Но докато се молихме, тя само се потеше, така пот тече от нея. Ами, честито изцерение. Ами, аз да стана ли? А, не, не, не дай да ставаш. Ние като излеземе, защо не дай да ставаш? Защо да е страх да не падне? Ама нали се молихме да изцере, да оздравее? И минаха много години. И на... Тоест, внука й... На внука... Тоест, сина на Светла... Казал на жена си... Абе, какви ги говори тоя брат Петър? Това не е верно. Майка ми никога не е била болна от рак. А тя му казала, а тая патерица дома каква е? Каква е тая патерица? Той вика за мълча. Жена му ми казва на мен, верно ли? Викам, аз ти говоря пред Бога това, което съм видял, което съм чул, което знам. Е, какво ще стане, ще падне авторитета му, че майка му била болна от рак и Бог е изцерил. Ми няма да ти падне авторитета, напротив. Ти се прослави Господ. Това е положението. Така че, извинявай, Панчо, че те допълних, ама аз знам цялата история. Много добре. Добре. Друг някой. Кажи. Като молитва на сина ми, ангел, Бог да го привлече към себе си и да го опази от света. За ангелчо. Какво да се помолим? Какво да се помоли, че не зачувам малко? Бог да го докосне и да повярва истински, да го слепа. И иска да го кажа сега и какво да го помогне. Еми, като майката на Августин, Господи, предавам ангел, че твоите ръце. Твоите ръце го предавам, само да бъде спасен. Кажи ми, Пламен. А, да, имаш още. Да, да, кажи. Сестра Мара, тя не си била взела довиждане с Богом и, и прошка с мушката и много плакала, много плакала. И един ден, една вечер, в стаята, както стояла и плакала, една голяма сребърна сфера с пусто тавана. И така аз от нея съм го чул и отваря една врата. И излизат сина и внучката и подаряват един букет и казват, с тебе не сме си взели довиждане с Богом. Нали? И ние сме пред Бога, подаряват и един букет от цветя с 9 цвята. И това си спомням и тя вече сутеше от страда обаче. 9 цвята люлик. Аз спомням, че люлик е било. 9 цвяча. Ами тежко е. Тежко е. Син и внучка едно време да загинат. Сега да се молиме за това дете, за родителите на Добринка, което е починало от левхимия. Господ да утеши родителите. Един момент. За изцеление от херпес, Елеонора. Откриха ми миома Мария. За покаяние на моя дом, синове, внуци, Тани, Тани. Трифан. В предаването Иконостас по нова телевизия да говориха за един случай на едно детенце, болно 6 годишно от левкемия. И детето беше толкова спокойно и казваше, аз може да си отида, но аз ще отида при Бога. Няма никакъв проблем, но не разбрах дали е починало или не. Така че приемете Божията воля. Къде ще прекараш вечността?
къде? Молете се, ако нямате тая увереност, Господ да ви увери. Кога ще стане? Ако вярваш в Исус и в Оня, който го е пратил, няма да отидеш на смърт. Но има неща, които, щом вярваме, трябва да пазиме Словото. Трябва да го четем и да го изпълнявам. И да се пазиме от греха. От всякакъв вид и род грех. И тогава казва апостол Йоан, съвестта няма да ни осъжда. Нали тук стана въпрос за съвест? Тие ги бореше съвестта. Защо ги бореше? Защото не са пазили себе си от греха. Натрупали са грехове, не са се покаяли и съвестта ги бори. А освен това, ако пазим себе си чисти и съвестта не ни очиства, имаме дързост пред Бога. Имаме дързост да отидем и да му кажем: Исусе, Господи, изцели ме, изцели този човек, изцели тази жена. Тогава имаме дързост. Ама ако сме се оплескали в кълта, как ще застанем? Съвестта ни бори. И затова, какво трябва да правим, ако сме съгрешили? Казва апостол Йоан. Имаме ходатай при Отца. Исусе, панах се, това сгреших, това направих, ето това направих. Бог ще ти даде уверено, че ти е простил ги. Нали затова е дошъл? Защо е дошъл Исус? Дойде да намери и да потърси погинало. Имаме ходатай, казва апостол Йоан. Ако някой съгреши, но има едно условие там. Сега тая книга, дето ви казах, за този монах Назари, той твърди, че няма смъртен грях, обаче има. Има смъртен грях. И затова той казва: има грях, който не е за смърт. Ако някой види брата си, че съгрешава, да се моли за него, Бог ще му даде живот. Но има грях за смърт, за него. Какво казва апостол? Не казвам да се молим. Разбирате ли? А ние се молиме за смъртни грехове да ги цели. Няма да ги цели. Няма. Повтарям този случай с Здравко от Бенко. Няма да го цели по хубава святия дух. И аз отивам. И ще и да умра там в колата, като го знам. Господи, с хитрост. Господи, ти си казал, нали, да изпитваме духовете. И аз сега искам да отида да видя дали наистина е похуял Святия Дух, нали, дали това откровение е от Тебе. И ме остави. Остави ме ангела, отидахме там, седи на стола, брат Здравко. Новороден, кръстен със Святия Дух, с големи претенции. Брат Здравко, обичаш ли да попиваш? Да. А да хулиш? Много. Много. Вие чувате ли, защото се проповядва от тавоните? Щом човек е кръстен Святия Дух, той не може да извърши смъртен грех. Кой ти каза, че не може да извърши? Какъв ще да е? Какъв ще да е? Пророк да е? Какъв ще да е? И какво стана? Помолихме се и аз само казах една дума. Господи, сила дай, като исках сила за изцерение. Гръбна го една сила и го фърли в ъгъл. И там братята и сестри, слава на Бога, Бог го изцери. И вие си мислите, че тия дето падат, Господ ги изцеря. Не е верно. Некой може да падне, нали, да излезе нечист дух от него. И след това дена Здравко почина. Здравко си отиде, а Господ каза: не се моли, няма да стане. Похуй е Святия Дух. Затова ви казвам, брати и сестри, християни, приятелството със света е връжда против Бога. Защо? Защото ще отидеш на рожден ден, на имен ден на невярващи хора. Ще пинеш, ще хапнеш, всичко добре, да сте живи и здрави. И започват да говорят хули против Твоя Господ и Твоя Спасител. И ти ставаш съучастник. И ставаш приятел с тия хора.
И утре втори път ще отидеш с него и трети път, както той обичал да си попива, и малко като алкохола ти замотай главата, ще те подбуди лукавия да изговориш хула против Святия Дух и после няма и царени. Няма и царени. Не е само за това. Ще ти каже, той е там, дето проповядва, или той, дето има видение, той не е вред, той е безумен. И какво означава това? Виновен за гиената огън. Който каже на брат си безумен, виновен за гиената огън. И Господ не се церемони. Искам това да ви припомня само. Ония, които са отстъпили от вярата. И са извършили хула против Святия Дух. И са извършили предателства и други смъртни грехове. Грехове за смърт. Ако не изповядат греховете си, не изповядат греховете си. Нито песните, които ми пеят, нито проповедите, които ми проповядват, нито молитвите, с които се молят, ще им помогнат, ако са извършили смъртни грехове и не ги изповядат и ги оставят. Това ви казвам, това съм чул, това ви казвам. Затова, като извършен такъв грех, изповядващо, моли се, имаме ходата и не се срамуваш, отиваш там, казваш, такъв съм, ето такъв съм, това направих, прости ми Господи. И Той ще ти даде увереност, че ти е простил. Ще ти даде увереност, простил съм. Какво ще стане с теб? Ще ти изпълни Святия Дух с радост. Ти можеш да изплачеш пред Бога, а си пълен с радост. Е, тая радост е присъствието на Святия Дух. Добре, друг има ли да предложи нещо? Кажи, прошу. Разрешам аз както си седя като на стола и погледнах към табелата там, дето за патениците и чувам, а патениците на Антуанета да се върнат на семейство. На Антуанета? Да, тук където е табелата. Тя не е преминала, не? Какво? Да се върнат на семейството. Точно такава мисъл ми дойде и на мен, че трябва да се върне на семейството. Да. Така се чупи и така богатство. Еми да, тя каза, че 50 лева ли стрували, колко искахме да ги платим. Ми добре, да се върна. След като послужат. Мое? Послужат на некои, ако трябва. Да, сигурно има некои, че... Като получи. Ще потребват на некои. Еми да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодариме ти за това слово, че е достигнало до нас. Благодариме ти за твоите думи, в които има дух и живот. Господи, ето ти ни даваш, той е пример с тази жена, която извършила прелюбодеяние, да не бъдем жестоки към хората, но да не ги осъждаме, а да им помогнем да се покаят, да се отидат и да не се грешават повече. Амин. Господи, да не бъдем и като фарисеите, които не искаха да слушат думите ти, не искаха да те признаят за съдя. Ние изповядваме, че ти ще съдиш живи и мъртви, както проповядва апостол Петър в дома на Корнилий. Той е определения съдя от Бога, Исус, който ще съди живи и мъртви. Затова те молиме да бъдеш милостив към нас. Господи, ние те молиме да ни прости всеки грех, неправда, беззаконие, които сме извършили волно или неволно. Молиме те да ни поръсни с Твоята кръв и да ни очистиш и да ни осветиш. Алилуя! Господи, помилвай ни, Сине Давидов, вярваме, че за това страда, за това умря, затова те мъчиха, не можем да си представиме Твоята любов към нас, грешните. Ние сме ограничени, Господи, но те молиме, приеми.
нашите благодарения, приеми нашите молитви и изпълни ги в сила. Молим Ти за тия нужди, написаните на бележка, приеми ги като писмени молби към Твореца и Господаря на Вселената в името на Господ Исус Христос за разрешаване на проблемите им. Господи, Ти знаеш, че много майки и бащи викат към Тебе за чадата си и за внуците си. Привлечи ги към себе си, Господи! Привлечи ги към себе си, Господи, и дай им отвращение към греха. Слава да бъде на името Ти! Милост, Господи, за нашите сънародници по целия свят пръснати, ето чуваме. От различни градове на Европа се обаждат, че ни гледат и слушат и са много доволни. Ние Те молиме, Боже, благослови Тия наши сънародници по целия свят. Защото всички заедно сме една църква Христова и един Господ Исус Христос. Пази ги там по света и помага им да Те намерят и да Те познаят. Господи, радвам се за тая душа, която Те е намерила в Германия и е повярвала и е мислила, че не е грешна, а пък е разбрала от мирния договор колко е съгрешавала. Ние Те молиме тази жена да я благословиш сега и да помилваш децата й, сина й, дъщеря й, да ги привлечеш към себе си да Те познаят. Господи, слава да бъде на името Ти! Милост, Господи, за тия люди, които посетихме тази седмица, брат Христо, вдигни го от одера. Изгорира което образование в Коремната област. Изцери го и вдигни го да стане и да прослави името Ти. Молиме Те за сестра Бистра. Изцери гръбнака, изцери Коремната област, изцери я да Те прослави. Господи, благодариме Ти за Соня и Те молиме за съвършено изцерение. За съвършено изцерение на Светлана. Помилвай ги, благослови ги, Господи. Ето, те заявяват, че като получат, те вярват вече, че са го получили, но като получат съвършено изцерение, ще дойдат да свидетелстват голямото събрание. Амин. Молиме Те за всички други, които са ни поканили. Господи, Ти знаеш, че има един голям списък и ние Те молиме, Ти го знаеш, понеже си весь десъш. Благослови всички тия наши брати и сестри, помилвай и които имат нужда от изцерение и изцерявай. Амин. Молиме Те, Господи, за брат Христо и неговите проблеми. Молиме Те за Николай, Господи, да си намери другарка, съпруга и да създаде християнски дом и семейство. Молиме Те, Господи, да се трате Менушка и дъщеряй за пълно изцерение на Петя, за брат Георги и целия му дом и дъщерите му и сина му. Пази ги, Господи, благославяй ги, молиме Те за Иван и Димитър, бъди с тях, ръководи ги, пази ги. Господи, молиме Те за всички Твои люди, между нас е брат Йордан, който претърпя операция чупени ребра, сега Те молиме, възстанови го, изцери го и помилвай го. Молиме Те, Господи, за този човек, Петър, приятел на Панталей, Исус е сине Давидов, рака е засегнал някакъв част от гръбначния стълб и той не може да се завърти. Ние Те молиме да го докоснеш, да му простиш греховете и Ти изгориш раковите образования по гръбначния стълб. Изгори ги, Души Святи, в името на Исус да се прослави името Ти в живота на този човек Петър. Господи, чуй молитвите на сестра Здравка, за Любомир, за Мария, за внуците й, за сина й. Благослови целия дом. Амин. Милост за брат Иван. Милост за сестра Розалия. Господи, знаеш цялата история и цялата мъка в този дом.
докосни се до Христина, Господи. Докосни се с Твоята изцелителна сила и развържи я, освободи я и бронирай я срещу силите на тъмнината. Милост за сестра Цонка, Господи, изцели я. Преди лекаря да се докосне до нея, Ти си мощен и силен. Да изцелиш. Ти изцеляваш сърца и вътрешности, и кости, и стави, и изцелявай, Господи. Слава да бъде името Ти, молиме Те за Светомир, Господи, вразуми го да дойде на себе си, да не спи по 2 часа на денонощие, защото разрушава тялото си и после ще съжалява. Господи, молиме Те за Владимир и за Кирил, освободи Кирил от робството на хазарта, дай пълна победа и пълно изцеление. Милост за сестра Гинка, Господи, изцели краката й. Амин. Изцели краката й, Господи. Молиме Те за Васил, изцели крака му. Амин. Молиме Те за Владо, изцели крака му. Алилуя. Господи, изцели краката й, ставите ни слава да бъде на името Ти. Моля Те и за моята сестра, Господи. Тя е по-добре, благодаря Ти. Но все още е немощна, укрепи здравето и силите й. Молиме Ти, изцели и крака на сестра Ваня, съвършено да бъде изцелена. Промисли, Господи, и за ремонта тук отдолу на канала, да се разреши този проблем, да не замръзне и през зимата да не можем да се събираме. Ти промисли, Господи, за всичко, слава Тебе. Молим Те за тия, които не могат да си платят. Консумативите промисли, Господи, да се разрешат и техните проблеми. Благодарим Ти, молим Те за трите деца на сестра Мария и за нейния роднина Красимир. И цери го от левхимията, дух на левхимия, нам усни тялото на Красимир, отива и там, където Бог ти определил място. Милост за Красимир в Швеция, пази го и Данчо, тия двама братя работят в Швеция, строят къщи, ние те молим да ги пазиш от битови трудови злополуки, да ги пазиш живи и здрави. Молиме Те за всяка нужда, представена тук устно и писменно. Разреши, Господи, тия нужди. И ако има тайни нужди представени и тех, дай им наяве отговор. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един усъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святия и Дева Мария.
и Понтия Пилата, и страдан, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духове Синето, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, нарам с Отца и Сина, и който говори чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядване на решение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля Те, освети тези дрехи. Освети тези предмети. Освети, Господи, тези предмети, когато бъдат поставени върху телата. Докосни телата им, освети телата им и цари телата им. Амин. Прости греховете им и цари телата им. Сега като съединяваме с Божия Дух, в името на Господ Исус Христос, ние сме Христовата църква и заповядваме в името на Отца, Сина и Светия Дух, когато тези предмети, осветени от Божието Слово и от молитвата, бъдат поставени върху телата. Духове болесни, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, напуснете роднините им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, не увреждайте други души. Амин. Ако има видение, откровение, да бъдат изповядани. Жена в Германия, която повярвала от миния договор в интернет. Да. Който чувам това казвам. Но казвай бе, не се притеснявайте. Точно за това ще накажа брат Лаза, защото махна мирния договор. Аз сънувах брат Лаза, че ми говори нещо на ухото, но нищо не разбрах. Вижте, тая жена работи в Германия 20 години. Мирният договор е попаднал, тя се изповядала по мирния договор и е повярвала. И ни е намерила, и ни гледа сега. Дали аз ми казах, обърнал се към някакъв свещеник тук и той казал, не ги слушай тия, тия са сектанти. Но тя продължава да ни слуша. От едно книжле мирния договор. Казва, аз си мислех, че не съм толкова грешна. Но като прочетах мирния договор, се оказа, че на много места ме има и съм много грешна. Какво означава това? Път към покаянието. Ако човек си казва, че какво съм съгрешил, как ще се покая? По какъв начин? Така че, аз това съм чул, това ви казвам. Който от сърце, неформално, се покая по верния договор, ще бъде изцерен от всякаква болест и рака. Това е универсално лекарство против всяка болест и рак. Но неформално. Не да го чете като роман. Имаме тука, блудствал съм. Тука, крал съм. Тука, лъгал съм. Само ви казвам за това случай. Отиваме при една жена, пълна с тумор в главата. С разсеки. Не може да мърде. Тя се опита да стане от дивана там и пъна на земята. Какво си работила, главна четводителка? Познаваш ли Кремиковци? Познаваш ли Алексей Петров? Познавам. С него правихте ли далавери? О, правихме. Това правихте ли? Правихме. Това правихте ли? Правихме. Това правихте ли? Правихме. Помолихме си и си отидо. Но тя се изповяда по мирния договор. Там в един мирен. Нейната племенница.
Брат Петре е по телефона се обърна. Леля е станала и се разхожда из апартамента. Следваща се. Леля отиде на вилата и там се разхожда и работа. Следваща се. Леля отиде на контролен преглед. Няма го тумора, няма рака. Е там дойде тя и нейната дъщеря. Е там. Тето е. Стана дъщеря и казва, отидахме на контролен преглед, професора пита, кой излекува майката? Докторе, ако ти кажа, може да похулиш и да пострадаш. Ма как ще пострадаме, как ще хулове, аз знам какво. Е, тук има документи, къде са тия разсеки, къде е този тумор, къде отиде? Молихме се на Бога и Бог е изцери. Не се очудвам. Това са думи на професор. Да. Не се очудвам. Кога? Това правих и това, и това, и това. Кажа ли, не си спомена да съм съгрешила, няма да става. Давай на там. За брат Йордан. Брат Йордан. Беше за кратко. Виждам някаква дреха, не виждам човека. И каква е дреха? Обаче три такива големи като копчета, толкова големи, като метални, силометални. Копчета ли се нещо друго, не знам. Е, това виждам. Неясно. Ясно са тия неща. Има ли проблеми в коремната област? Не, не, няма. Добре, защото тук ги виждам. Три такива голями, като метални. Не знам нещо. Нещо има. Канала. Е тук. Не е замръзъл и няма да замръзне, а се запушва. Точка. Ако? А се запушва. Не, не е замръзвал, няма да замръзне, а се запушва. Дрехи. Които не са готови ще за изцерение, ще страдат. Които не са готови за изцерение, ще пострадат повече. Точка. Които не са готови за изцерение. Ми нали идваме с желание да бъдем изцерени. И той веднъж имаше едно откровение, че не всички вярват в изцерението, въпреки че са дали. Ами, като кажат, ами може би, ами дано, дай Боже, трябва да вярват, че това слово е верно. Когато каза, че Исус Христос ще съди живи и мъртви, виждам една голяма маса, покрита с покривка и на нея стои един мъж в черна дреха и така имам уверението, че това е съдебно заседание и това е прокурора, който води заседанието. Обвинението. Да. За Христо, който е болен от рак, този при който си бил. Значи виждам, мъжете поне знаят военните машини. Военна машина БТР виждам да се движи. БТР машина. Сега искам да ви кажа нещо, което той изповяда и което трябва да внимаваме много. Той човек е бил мисионер в Турция с една американска мисия и там са създали църква. Той е пастир. Обаче американците са му казали, че трябва да услужва Господната трапеза с бисквити и солети. Той се е възпротивил от начало, обаче накрая казва, еми, накрая го направих, вика и почнахме така. С бисквити и солети, какво е това? Гавра и подигравка с тялото на Господ Исус Христос. Подигравка. Тия американци за мен не са християни. Толкова ли няма хляб в Турция, че трябва, пък аз ги знам там, че те месат едни такива, как им викат, от тесто го залепи там на едно нагрето нещо и те са като тия малачинки. Те са даже и без мая. Те са и без? Да, не е без мая. Това са арабски хляб, обаче
ако вземат само брашно и вода, спокойно могат да го дадат. Иначе, действително вътре има мая и млеко и други. Е, може да има, на палаченките слагат и яйца, нали? Ако долу разбирам. Ама могат ли да го направят? Е, защо се купуват без спини и солете? И кой това? Казвам го, за техен срам го казвам. Не може да се гарват. Тук в Пловдив беше казал един американец, брат Томи Каракол, е вика. Абе, няма никакво значение. Може и с бисквит. И там един младеж стана каза, а може ли с пасти? Е, с пасти вече мога. С пасти не мога. Розов сок. Пише, може ли за розов сок? Абе, не пише розов сок, бе, пише вино там, бе, брате. И каквото пише, това е изпълнаване. Ходихме в Виена, на екскурзия до, къде беше, до Париж, една екскурзия беше там нещо. Голема конференция и във Виена се изключихме на Рождество Христово. И имаше Господ на трапеза точно на Рождество Христово. И напред върви, върват двама мъже и носят две такива табли. В едната табла е квасен хлеб, а в другата е безквасен и съобщават. Който иска квасен, който иска безквасен. След това идва виното, едната чаша е грозов сок, а другата е вино. Който иска грозов сок, който иска вино. Нема който иска, бе, това, което Господ е казал. Има Божие слово, който иска. И тук в една църква евангелска ми казаха, че са имало събрание и са гласували, нали, дали да бъде с квасен хлеб или без квасен, дали да бъде с грозов сок или с вино. Ама как ще гласувате, бе, това? Да гласуваме, Господи, дали да ходим на църква или да не ходим? Ами дали да вземе Господа или изобщо да не вземе? Какво ще гласувате, бе, то е заповед. Това правете за мое възпоменание. И гласуват хората. И докъде са стигнали, знаеме сега, в Дания ли, къде, Холандия ли беше. Гласували са Евангелска църква, дали пастирът им да бъде гей. И 60% са били за, 40% против. И те сега си имат... Какво пише за пастирът? Непорочен мъж на една жена. Децата възпитани във вяра. Това е. Това е. Нема гейово и не знам питам. Пастира на методистката църква преди две или три седмики беше, чух от устата му. Трябва, вика, много да се внимава, защото има опасност методистката църква да се разцепи, защото една част са за приемане на гейовете, а друга част са за неприемане на гейовете. Правете си сметка. Знаете методистката църква колко е мощна и какво ще случи? След като в Англиканската църква, доколкото съм чувал, имаше свещено служители, ако мога да се наречат така, гейове. Какво е това? Това е което казва апостол Павел. Отстъпление. По всички линии отстъпление. Така, за големия списък на болните хора. Значи всеки е забелязан. Срещу името му се поставя знак от метка, че е забелязан от Бога. Едно нещо, Панчо, що има. Когато беше земетресението във Вранча, на другия ден сънувах сън, че чувам глас от небето, който каза: всички, които по времето на земетресението извикаха: Господи, записах имената им в книгата на живота. Всички, разбирате ли какво иска Господ? Който призове името Господне, ще се спаси в последно време. Ето го последно време. Обаче много хора, когато остане земетресение, намотение, почва да кълнат проклятие, викат,
е проклятие и си намират проклятие. Така, за Христина. Виждам една лодка, която има такива лодки. Едните са с гребла, другите са с мотори. Виждам такава бяла лодка с мотор, която пори вълните във водоем. Дом, църква. Лодката означава дом, църква. Ние се молим, Господи, направи всеки християнски дом, църква и всяка душа храм. И това трябва да стане домовете ни, да станат църкви, да се чете слово, да се служба, да се пеят песни. Това да се занимава, иначе дявола си нема работа. Той ни пълни главите с лъжи, върти ми се като в кръг. И аз виждам, вчера и онзи ден говоря с едни сестри, викам, виждам как се въртите в кръг. Вие се въртите около вашите проблеми и защо така ми, защо па да не отида на хирма, па защо? Ами иди бе, няма проблем. Абсолютно няма никакъв проблем да отидеш на хирма. И какво ще гледаш там? Ели порно, ели стрелби и кръв се пролива. Това е боя, не е кръв, не е това пилната. Много кръв не се е пролял. Обаче какво влиза в главата? Какво влиза? То защо това не го застреля? Ами он е защо го изпусна? Еми тая пък го направи, поне кола. Е, какво е това? Аз съм съгласен, имало е филми, имало е книги, поучителни, с добри примери, добродетелни хора. Сега това е напа. Това е срам. Това е срамота да отидеш да гледаш един такъв филм. Срам! Нали Господ е с тебе? И ще отиде, ето тая сестра, веки брат, сега трябва да се пускам порнографски и си. Гледам си порнографски, вика по интернет. Абе сестра, ви святния дух в тебе, как мога да го гледаш това? Не те ли е срам? Давай. Значи изглежда, че тази жена, не знам, нищо не искам да кажа, но изглежда и е прегоряла съвестта, защото един християнин едва ли би могъл да погледне един кадър порно. Да. Поне за мен е така. Дори снимка да има в интернет просто е ужасно. Да. Непоносимо е да се гледа порно от християни. За хората с болни крака. Значи виждам маршируващи гвардейци в червени униформи с високи черни бутуши, с високи черни шапки и с саби в ръце. Маршируват. Обувайте се в готовност да благовествате мир. Ако благовестваме война, ще ни болят краката. Все едно отиваме на фронта. Вземете меча на духа. Като те заболи крака, дяволе, махай се от крака ми. В името на Исус. Писано е. Напусти в името на Исус. Воювайте. Така. За Красимир и за Данчо, които работят в Швеция. Виждам интересно видение. Кола, шведска кола, Volvo комби. С светещи фарове кара по снега. Известно е, че тези автомобили са много здрави и при много ниски минусови температури палят и върват. Много надежни автомобили. Може би ще си дойдат с Volvo там. Не знам, не знам. Не вярвам, нали, че за това са отишли, защото там ще остана там. Той остава там в Швеция. Иска да работи като тирачия, но все на изпитите му се случва нещо. Вика направо дяволска работа. Вика може да не е дявол. Може да е божа работа, да не ти дадат такава категория. Не знаеш дявол какъв номер може да изиграе като тираче. Кажи Господи да бъде волята ти и толкова. Има една програма, някой може да ни каже, че не е хубава, обаче там има, няма да я казвам, има едно предаване Магистрала пред Ада. И не можете да си представите, става въпрос за спасителни екипи, които спасяват такива камиони, коли, всякакви пикапи.
които падат и се пребиват по през зимата и през лятото и въобще през всички годишни времена. Те са 24 часа дежурни, се сменят екипите. Не може да си представите какви инциденти, какви катастрофи, с смъртни случаи и с какво е. Ако не вървите с молитва, може ви се случи и смърт. Казва се магистрала през ада. Ако имате роднини, които желаят да работят като тираджи и имат документи, нека ми се обадат. Заплатата е солидна и те ще работят тук до Полша, до Чехия, до Германия. За една седмица отиват, връщат се, два дена си почиват, понеделник тръгват от този път, ако имат такава категория. Иста, че D категория или Е. Е. Как? Е. Е и Е. Е с... Е с на автобусите, е с... Такова. Е с ремарке. Да. А Д е с принцип. Д е за автобусите. Ако има такъв и желая да работи, да ми се обади. Така и за дрехите последно. Един дървен кръст, подобен на този, закачен на бяла стена. Това е. Добре. Друг има ли? Ела също. За дрехите само. За дрехите в начало имаше, се показва някаква мутуна като на бяла мишка и се скри. Главата така се показа и се скри. После някакво беше като на вълче, пак се показа и пак се скри. А първото какво беше? Ми някакво като мишля, някакво такова по-светло. Второто беше като влъх или куче, някакво такова. Черно. И пак показва се и изчезна. Но в такова тъмнина. Ами това означава, че на някои хората, които са донесли дрехи за покаяние, допускат лукавия под най-различни форми. А това е и кучето, и другите зверове, те са демони. Символизират демони. И това е духовна война. Поправите живота си, ние се молим. Но ако някои от тия болни ходят на врачка, на гледачка или нещо друго правят, с тях върват демони. Как познават? Как познават? По какъв начин? И на шепа им дявола. Това е така, така и познават. И ще познават, защото това са лъжепророци. И знаете, че той лъжепророк ще подготви почвата за антихриста. Такива лъжи ще има. Такива пророчици и такива брачки и екстрасенци, че ще смайват хората. Ние трябва да внимаваме. А това става чрез такива паднали ангели с бесове. Бесове, кучетата са символ на бесове. Добре. Мога ли още само? Кажи, Панчо, иди. В началото, като идваше брат Петър преди службата, значи виждам го, че той минава и зад него тича тигър. Той да заде. Чакай, чакай, не разбрах какъв тигър. Тигър тича след тебе. След мене. Когато се тръгваш да се качваш на огън. Да се махне този тигър. Господ да го смъмре. Еми ще го гоним и аз ще го гона да се маха. Ами имайте предвид, че вчера една сестра ми каза, мразя те, викам лъжеш, лъжеш, той който е в тебе, той ме мрази. Ти не ме мразиш, тя вика. Ей, верно, ама ами чувам просто от устата ме, мразите. Ами той Димитър като дойде, мразите, един че го мраза, мраза ми. После като след молитва, защо ме мрази? Ами кой те мрази? Мрази ли ни дявол? Да. Ама мрази ни. Ама какво ще ни направи, ако ние сме? Брат Димитър дава пример. В ръката на Исус, а той е в ръката на Твореца на Вселената. И в тая ръка съм аз. И какво ще ми направи този бяс? Какво ще ми направи?
ще стане това, което Бонке казва на една конференция. Като дойде и ще види, че съм в ръцете на Бога и ще каже: Господи, пардон, извинявай. Не знаех, че той е твой човек. Ами, негови сме, бе. Помнете, че сме негови. Купени сме с цена, негова собственост. А той ще ни плаши. Противете му се и той ще бега от вас. Брат Димитре, да прави. Брат Петре, това да речите, твоите знае ли, къде живее с сестра и носи? Ще дойда, не чук. От 12 до кой стих си чета? До края. До края. Ето ден, слава на Бог. Много се радвам, че си познаем. Тишичко, започваме да се молим. Продължим нашите размишления. Откровение, първа глава. От 12 стих до края. Тихо! Обърнах се да видя този, който ми проговори. И като се обърнах, видях 7 златни светилника и сред светилниците видях един, който прилича на човешкия син, облечен в дълга дреха и препасен около крадите си с златен пояс. А главата му, косата му бяха бели като бяла вълна, като сняг, а очите му като огнен пламък. Нозете му бяха и приличаха на лъскава мед, като в пеш пречистена, а гласът му беше като глас на много води. Имаше в десницата си 7 звезди, а от устата му излизаше меч остър и от двете страни. И лицето му светеше, както свети слънцето в силата си. И когато го видях, паднах при нозете му като мъртъв, а той тури десницата си върху мен. И каза: не бой се, аз съм първият и последният и живият. Станах мъртъв и ето живее до вечни векове. И имам ключовете на смъртта и на ада. Напиши прочие това, което си видял и какво значи, и това, което още има да стане, подери. Тайната на 7-те звезди, които видя в десницата си, ми са 7-те златни светилника. 7-те звезди са ангелите на 7-те църкви и 7-те светилника са 7-те църкви. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за днешния ден, който преминава очи благи. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получаваме. Молим Ти за разкриване Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Най-сърдечно Ти благодарим за Господ Исус Христос, Той възлюбен Син, когато Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре
заради нас на Голготският кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и църва до вечни векове. Благодарим ти за децата, които си дал, благодарим ти за домовете, които ни създал, благодарим ти за църквата, която си създал, чрез кръвта на своят възлюбен син и си ни призвал при себе си и ни получаваш чрез Слово и ти се молим да ни изпълниш духа си, да ни разкриваш Словото си и онова, което разбираме, да го предлагаме в нашия живот. Благослови всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Оставаме себе си, домовете си, църквата си, в Твоята десница, Господа Исусе. И ти се молим, Твоята благодат, Твоята закрила, Твоето ръководство да бъде с всичките Твои свети, дава ни мъдрост, нашия живот да бъде едно свидетелство за чудното спасение, което ти си извършил чрез Господ Исус Христос. Благодарим ти за всичко. Слава на имете. Амин. Седнете. Може да не харесвате това, което говоря, но аз съм малко нестандартен проповедник. Ни поличим на другите. Съветвам да разучавате, да четете Божието Слово и да го запаметявате. И аз още запаметявам, макар че съм на дълго години. Господ иска да знаем Словото. И аз си казах, че съм нестандарт. Преди няколко седмици започнах да чета Библията, ама отзад напред. И почнах от последната пророк Малахия и стигнах до пророк Еремия. Сега съм пророк Исаия. Но искам да ви кажа нещо за пророк Еремия. Започнах от начало, разбира се, пророкът постоя. На един стих ми направи впечатление, казах много добре, ама си продължих пак, не го запомних, но горе-долу съдържанието ми попадна в ума. И като стигам до към 30 глава, викам, къде беше този стих, чакай да почна надолу. Ама казвам това, аз съм запомнил главата, като я смятам, че това е стихът, а стихът, номерът на стиха е главата. Викам някъде, къде 20-21 втора трябва и точно ако свърнах се до 20-та глава, почнах да чета пак, да стигна да науча стих. Ама го няма, трябва да викам, да почна по-рано. Пак започнах от начало и стигна до 4-та глава. 4-та глава, 22-ти стих. Аз съм заменил номерата на стихът с главата. И там достигнах един стих. И викай някъде, дали пари не сме поглъца, това е стих. Знаете ли какво е? Моите люди са неразумни. Не ме познават. Глупави деца нямат разум. Имат мъдрост да вършат зло, а да вършат добро не умеят. Викай някъде сега, дали да попаднем тук, а ние. Как може да бъдем разумни? Не ме познават. Как може да познаваме Бога? Ми като знаем Словото. Като знаем Словото. Марк Петър тук вика да бъдем домашни църкви. Знаете ли какво представлява това? Вечер, като свърши денят и се приберете, една глава от Божието Слово се прочита. Бащата води в молитва като свещеник и след като завърши всичките, завършат Отче наш. Така е в моя дом, така ме учил баща ми. Всяка вечер една глава от Божието Слово, молитва, завършване с Отче наш, готово. Чисти себе си. Апостол Иоанн казва, роденето от Бога не съгрешава. Защо? Чисти себе си
и лукавец не се докосва до него, понеже неговия зародиш пребъдва в него. Кое е зародиш? Ми словото е зародиш. Аз не го казвам, Христос го казва. И за да сияш да сее семето. И след това обяснява, семето вика Божието Слово. Това Божие Слово в сърцата ни, то ни пази. И казва, неговият родиш пребъдва, пази себе си и лукавят не се докосва до него. Така че създавайте домовете си Божия църква, всеки един дом. И като представяте люди тук за това, да се молим за дъщерята, дъщерята трябва да знае, че ако не повярваш, ще умре, загине за вечността. Да го знаеш, ще го кажеш един път, два пъти, след това ще оставиш да не говориш, но ти ще се молиш и ще обичаш такава каквато е. Но не да си съставяме някакви въображавани ситуации, защото аз бях в Велинград тази седмица. Имаше един семинар там. И там се събрава вечерта няколко младежи и няколко жени. Какво ще направим, ако попаднат в ситуация, че ще ни убият или ще убият някой от моите синове или моите дъщери, и аз как трябва да реагирам като християнин? Сатана им отдава нашия ум, как трябва да реагираме. И аз казах, словото казва, не убивай. Ама ако стане, словото казва не убивай, не, ама ако стане това, защото ако вярваме ни, значи Господ се грижи за нас, не може да допусне такава ситуация. И аз казвам, Сатана ви мотая мислите и вие си въобразявате какво ще стане, ако стане това нещо и как трябва да реагирам. И това не е работа, с която трябва да се занимаваме. А днес, знаете, какво ми даде да дойде един пример, имаше, който ми го слушах от възрастния проповедник. Един свещеник, студент, който завършил и го ръкополага за свещеник, един възрастните епископ им го пита, дядо, оттръгваш да занесеш Господна вечеря, ще е причастен на болен човек. И като отиваш, преминаваш през реката, вика, моста се чупи, какво ще правиш? И кандидат свещеник казва, моста няма да се чупи. Обаче епископът казва, добре, ама ако се чупи, какво ще стане? Какво ще правиш с тези дърве, които ги носи и със свят? А той второ пето, моста няма да се чупи. Това е отговора на вяра. Това няма да стане, защото Бог те държи в ръката си. Няма да стане твоето въображение. Това значи, моите люди казва са безумни. Не ме познават. Как ще го познаваме? Като знаем Словото. Друг начин за познаване на Божията мъдрост и неговите знания няма. И точно това обвиняваше Христос фарисеите. Не познавате Словото и до Бога. И се заблуждавате. Как ще знаем силата Божия, ако не познаваме Словото? И така, апостол Йоан вижда Господ Исус Христос, ама не като страдащи мисия. Той го вижда като тържествуващ цар. И той вижда тези вършни дрехи и белези, които са с него. Като четете, внимавайте, че всичко това, което е излъчва от същността на Господ Исус Христос като цар, той го използва след това, като дава обращение към църквата. Как го вижда апостола? Човешкия син, цар на световете, облечен в дълга бяла дреха, препасен с
клавес. Човешкият син. Знаете ли го? Тая титла се употребява от пророк Даниил. В 7 глава, 13 и 14, той вижда има това, което Христос е тук, което отива да вземе. Запечатаната книга казва, видях един като човешкия син, който отиде при древният път и пълни и него му се даде власт и царство, което завладява всичко. И неговото царство няма да се. Това е за първи път се говори в Библията за човешкия син. Това е титла, която е над всички. Той е нашият представител. Човешкият син, Господ Исус Христос. И единствено Библията ни разкрива тези истини. Христос е центърът абсолютно на целият всемир. Искам да го запомните. Той е центърът. Той е създателят, чрез него е създадено всичко. Всичко чрез него се държи. Така пише Словото. Той е. И за него е създадено всичко. И този човешки син е който владее всичко. Затова не се отдавайте на тези внушения. Този свят ви принадлежи на дявола. Няма такова нещо. Принадлежи на грехът. Грешникът принадлежи на дявола, а съдът не принадлежи на дявола. И сега Христос действа чрез църквата си, чрез теб и мен, да възстанови всичко това, което човекът предаде на грехът. Това е битката, която се води. И той съобщава на Иоанн да опиши това, което си видял и това, което има да стане. И той владее времето. Времето, така той е бил, е сега и ще бъде същият човешки син, който владее световете, който ръководи всичко и казва, какво става, като видях, паднах. Защо? Човекът, човешкото тяло, всичко материално естество не може да понесе славата и силата, която се излъчва от Божия Син. И ние затова виждаме и самият Даниил, като вижда човешкия Син и става га, паднах като мъртъв. Човекът е създание от Творецата. Човешкото тяло може да понесе духовното варване само от своя дух. Човекът има биотокове. Когато умът работи, той разсъдва енергия. Човекът има биополе. Това е силата, която е вътре, чрез духът, защото духът оживотворява всичко. Затова не се имаме, ама човек има вика биополем. Има, всеки един. Има биотокове в умът, всеки един. Защото духът е силата, която оживотворява плътта. А този дух е даден от Бога. И той носи тая сила, обаче е дадено с мярка, да може да понасеш тази енергия, която се излъчва от Божия дух. И затова казва, Бог вдъхна от себе си и човека стана жива душа. Тая сила, моят дух, твой дух е човешкият дух. Този човешки дух е даден от Бога. Това е завещността. Този човешки дух не умира никога. И този човешки дух е душата на човека, животът. Именно този дух е съгрешил, че всяка душа е грешница. И сега искам между другото в скоби. Какво е съгрешил човекът? Някой подига.
почнал да има общение със себе и това сексуална връзка и това било грехът. Няма такова нещо. Това е измама на учители, които не познават словото. Людите казват, са безумни, не ме познават. Човекът престъпи Божието Слово, няма, не се довери на истината на Божието Слово. Бог му каза, от това няма да едеш. Не му забрани други плодове да еде, но този плод няма да едеш. Това, какво искаш Бог? Да слушаш. Всяко едно непослушение е грях. И затова апостол Йоан пише в своето първо послание. Всяко беззаконие е грях. Всяко беззаконие е грях. Щом Бог е казал това нещо и ти го пристъпваш, вършиш грях. И така трябва да имаме ум Христов. Моите люди казват са безумни, не ме познават. Как ще го познаваме? Като изучаваме Неговото Слово. Друг начин няма. Ако вие имате друг начин да познаете същността на Бога, много добре обаче. Словото казва, че трябва да го познаваме. Какво вижда Йоан? Една великолепна фигура. Импозантна, който е вътре в църквата. Той сам каза, видях след 7 светилника. Значи, след цялата църква Христос е там. Спомнете си това обещание, което Христос даде. Където са двама или трима, аз съм там. Христос е вътре в църквата. И това иска да даде знание на Йоан и с това знание да ни се предаде в новото, неговото слово. Не се бой, Йоане, аз владея света. Ключовете на смъртта и ада са мои. Така че това, което става и което ти виждаш и света, което става в този свят, аз го владея, то става чрез мен. Аз съм този, който съм вътре в църквата. От друга страна, какво? Светилниците са самите църкви. Той е там. Но тези, които свидетелстват за Неговото Слово във всеки една църква, кое? Седните ангела, Божите пратеници, те са в мен, аз ги държа и тях. Аз съм сред църквата, тези 7 светилници, а проповедниците, пастирите, аз държа в ръката. Никой не може да ги грабне. Не се плачете. Каквото ще да стане, аз владея този свят. Това е, което се открива на апостол Йоан. И той започва от главата, мъдрост, бяла коса, очите са като огни, проникват навсякъде. Нищо не може да се скрие. От езикът тези живика меч остър от двете страни. И словото обяснява, това е Божието Слово. То прониква до най-скритите места на човешката душа. Нищо не може да се скрие. Прониква на себе. Но взете, в оригинал е употребена думата халколиван. Това е сплав от сребро и злато. Пречистено. И мед и злато. Именно за първи път този се запоменава в книгата на Ездра, която се връща от пленението в Вавилон. И цар император Кир предава тези съдове, които някога на Навуходоносор е взел, пленил. Йерусалимския храм казва, че тези съдове бяха пак от халколиван, ценни като злато.
като с злато и сребро или злато и мед. Гласът като глас на много води. Попада ли се да слушате някой водопад? Да имат как? Гармеш, слушаш, че всичко е ти и нещо подобно. И бил Божият глас. Христос, Неговият глас е прониквал навсякъде. И Иоанн го смяс. Дава една илюстрация, като глас от много води, шум, който изпълва навсякъде. Именно тая величествена фигура вижда апостол Иоанн. Каквото виждаш, пиши. И каквото ще стане, по-напред, пак го напиши. И така. Словото е писано по заповед на Бога. Веднъж слушах изказване на един пастир. Ние не знаем как е говорил. Вие знаете ли как е говорил Бог? Как са слушали гласа? Как слушате ми и мене? Е по този начин и Бог е говорил. Но тук има една разлика. Когато Бог говори, Той глас е вътре в тебе. Ти го слушаш все едно, че е ти, но про тебе няма никой. Но ти слушаш този глас. И затова казвам, каквото виждаш, напиши. И Иоанн почва да пише, каквото виждаш. И каквото ще стане, после ще пише. Пише, ще го опише. Така че Библията е писана по заповед от Бога. Той е говорил. А човекът е слушал. Затова апостол Иоанн, апостол Павел пише на Тимотей, всичкото писание е Бог вдъхновено. Всичко. Защо? Бог го е казал. Когато Бог ми го е казал, той описва това, което вижда. Но тук вече Бог контролира как се пише словото. Искам не малко знание, защото много люди, ама те са преписвали много. Библията в оригинален език е безгрешна. При преводите има грешки, но в оригинала е безгрешна. Тя е Божие Слово. Знаете ли как се преписва Библията? Това въжда скоби, преди да завърши. Преписвачите се наричат Соферими. Името на преписвача – Соферим. Той преписва, но знае, че преписва Божие Слово. И като дойде да пише думата Йеова, от тия свят, той отива да се измива ръцете, да не мине нещо да се изсапа, защото ще пише името на Йеова. С такъв страх е преписана Библията. А едно от задълженията на тези книжници, дето ние четем, е да проверяват преписите. И затова да са вещи в това слово. И затова Бог се обръща на книжника. Какво четеш ти? Той знае, че книжника познава много добре нещата. И когато книжникът вземе да проверява преписа, е тук колонка. Редове отговарят на оригинала. Толкова. Всеки ред има толкова думи, толкова. Всяка дума има толкова букви, толкова. Добре. Ако е сбъркано нещо, премахва се. Но много се преписва. Така е преписала на Библията. И Бог се грижи да бъде съхранявана. Тоест го пази това слово. И то е дошло при нас. Има в Ерусалим, в музея, 40 плочи, камени от книгата на пророк Езекиил. Само две плочи не са могли да открият. И знаете ли как са писани? По най-мъсният начин. Вие ще виждали надписи по памети си, и сте кои издълбавали.
тези плочи на пророка Езекиил са писани все едно е Брайлова молитва. Да чете този, който не е пусна. Те са изпъкнали. Всичките букви са изпъкнали. Значи преписачът е очистил това, което не е буква, за да остане буквата. По такъв чуден начин е писала тази книга. Така че Бог съхранява Словото. И това, което имаме, това е препис и превод от оригинала. Обаче много наши съвременици нямат това почтително отношение към Божието Слово. Попадна ми, подарах една Библия, преведена на нова версия на английски език. Знаете ли колко професори са участвали в този превод? Над 20. Нас тук са дама души реши да правят превод на Библията. Нов превод и го правят. А там над 20 професори са сътрудничали да се преведе това Божие Слово. С един се запознах с тези преводи. Там беше професор, с брат бяхме в Виена 91 година и там се той беше специалист по Евангелието на Лука и там той даваше обяснителни бележки и дава за тази изразни средства, които използвал Евангелист Лука. И неговото, той е Фостър, се казва, и неговото мнение, че Лука имал и трета книга, а третата книга са събраните послания на апостолите. Защото първата книга е Евангелието, втората книга е Дела на апостолите. Вика и има и трета книга, посланията на апостоли. Това е негово мнение. Съседи не знаете какво е. И така, апостолът вижда Исус Христос като цар, който владее всичко. И че нищо не става без негово позволение. Той владее и ръководи и държи в десницата си всички проповедници. Пастир, ангелите на църквата. А църквата е светилник, който свети и изявява Божието Слово. Тези светилници са много ценни за Бога. Едно, и ще в 7 дам, но тук между тук, да и знаем какво е. Ако дигнем светилника, този град пропада. Това се случва с Ефес. После ще говорим подробно, като стигнем до по-нататък. И така, в този свят стават много събития, но всичко, което става, е под контрола на Господ Исус Христос. Той е царът. И ти си ценен в неговата ръка. Той те държи. И затова съветвам винаги младежи, научете книгата Дела на 10-та глава е Евангелието от Йоан. Да видите каква ценност сте в Бога, че Той ви държи в десницата си. И няма да ви изпусне на никаква цена. Защо? Защото е много платил за теб и за мен кръвта, която Той е пролял. Това е цената, това е моята цена, цената на Христовата кръв. Той е платил за мен, платил за всички, за всички вярни. И те държи в десницата си. И няма да те остави на никаква цена. Защо? Защото той казва, че Псалома, скъп е праведникът в очите на Господа. Многоценна е смъртта на светия. Защо? Бог не се интересува от грешниците. Но тях той даде своя син. На него му са ценни праведници. Защо? С тях работи в този свят. Те са ценни за него, защото те са неговите работници. Той те държи в ръката си, защото иска ти да бъдеш вестител, да благовестиш. Тя седемте звезди са седемте ангела.
светила. Аз ги държа в ръка. Той ги държи. Ти си този, който Бог те държи в ръка, защото си ценен за него. С теб Бог работи в този. Възвръща онова, което сме изгубили чрез греха. Да възстанови царството. И той работи в това. И какво се молим ние с молитвата Отче наш? Да дойде Твоето Царство. Как ще дойде? Той работи чрез църквата си, да дойде Неговото Царство. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно Ти благодаря за тези истини, които Ти ни разкриваш чрез Своето Слово. И Ти се молим, Отче Боже, изпълвай все повече и повече сърцата и душите чрез Духа си, разкрива ни Словото си, дава ни мъдрост, дава ни сила да го изпълняваме в нашия живот, за да бъдем люди, които Ти използваш за прослава на Твоето име. И сега благодата на Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението на когото на Святи Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква в целия свят, сега и през вековете. Амин.